Служебното правителство прие постановление за отпускане на 184 милиона лева чрез бюджетите на 4 министерства за възнаграждения в вузовете и научните администрации. Достатъчни ли са средствата? Ще коментираме сега с професор Лиляна Вълчева от синдиката Висше образование и наука към КНСБ. Здравейте, професоре! Здравейте, добър ден! Достатъчни ли са тези средства? Ще могат ли да покрият нуждите на вузовете? На този етап и за тази година да, защото, както знаете, всичко в Закона за висше образование вече е обвързано с средната работна заплата за страната. Спрямо нея ще се бъдат изчислявани и средни брутни работни заплати, и съотношения преподаватели-студенти, и всички критерии, свързани с качеството на преподаване, качеството на обучение на специалистите за пазара на труда. При нас никога не говорим за договаряне на работна заплата. При нас я формираме работната заплата на база две постановления. Едното постановление е 162, то действа от 2001 година и доказа през тези години качеството на неговата реализация във всички висши училища. Неговият недостатък на това постановление 162 беше от голямото съотношение в сравнено с Европейския съюз. Съотношението между коефициентите на професионалите направления за Европа 1:5, а при нас 1:10,5. И тук се наложи да направим няколко промени. Това е четвъртата година, в която правим промени, като тези промени са един по-голям скок в реформата на системата, от гледна точка на това, че вече има осигурени повече средства. Така коефициентите от 1,6 ще стане 2,6 първия коефициент, а последния ще бъде запазен, както за медицината високия коефициент от 8,5, така и за военното дело, което е 10,57. Като цяло това е едното постановление, което ще подпомогна реализацията на тези 152 милиона лева от 184, както вие казахте, за държавните висши училища. Второто постановление, което ще подпомогне този процес, е постановление 328. То формира много показатели, индикатори, коефициенти, свързани с качествената работа на висшите училища. Това постановление много ясно показва кои висши училища са с много високи резултати и кои са с средни или по-ниски резултати. Естествено, че винаги имаме съпротива от ректорите на висшите училища с по-ниски резултати, тъй като те получават по-малко средства. Но това е справедливо. И сега ли имаше такава съпротива от тях? И сега в момента. Продължава тенденциозно. Продължава, разбира се, тази съпротива от трима или четирима ректори на такива висши училища, които трябва да се вгледат по-добре в показателите си и да ги подобрят, защото за тях все пак се отпускат допълващи субсидии да им се подпомагат дейностите. Когато държавата полага една начална заплата на асистент от 2516 лева, тя взима в предвид и нейното увеличение, както и увеличението на останалия академичен състав. Между впрочем, от тези 184 милиона лева ще бъдат облагодетелствани 20 000 работещи в системата на висшето образование и науката. Естествено, голямата част са във висшето образование, защото висшето образование изпълнява много наброй дейности. Не визирам само образователната част и научната част. Административната е по-тежка, отколкото при научните организации, защото ние се акредитираме, подлежиме на непрекъснато оценяване от Националната агенция, от европейски агенции. При нас има малко по-завишени критерии от страна и на национално, и на европейско ниво. Но въпреки всичко, в тези 20 000 души ние сме обърнали внимание и на една голяма част от хората. Това са около 6 400 души, хора с висше образование и хора с средно специално образование, които подпомагат научната дейност. Те работят с младите докторанти, те подпомагат тяхното обучение, те подпомагат тяхната научно-изследователска дейност. Затова, независимо, че е закон за висше образование, ние сложихме една препратка. Визирам ние, социалните партньори, това са синдикати, Министерство, Комисия по образование и наука, Комисия по бюджет и финанси в Народното събрание, Министерство на финансите, всички социални партньори,
направихме един жест и към научните организации. Но правилата... И за тях ще има средства от тези, които са заделени. И за тях ще има средства, разбира се. Не може да оставим младите хора, независимо дали да бъдат в висшето образование или са в науката, да бъдат с различни заплати. Затова 2516. Толкова става сега заплатата, толкова ще бъде заплатата на асистент, така ли? На асистента. И оттам нататък разпределението на парите, съобразно качеството и получените резултати, ще бъде различно спрямо стъпката към останалия академичен състав. Като, разбира се, водещи трябва да бъдат професорите. Те формират школи, те оценяват, те избират асистентите, те подават ръка на младите хора. Те са тези, които носят високите показатели при акредитация на висшите училища. Но това сме оставили на преценката на договарянето на ректорите с нашите председатели на синдикалните организации в колективните трудови договори, защото всяко висше училище има различни измерители. На първо място различни са коефициентите. Както ви казах, вече най-ниският коефициент не е 1,6, а е 2,6. С повишаването, да. Благодарение на тези средства. Във вторите, например, в техническите науки, коефициента вече е 4,4, което също е ръст. И мога да кажа, че ръста започва на тези коефициенти като увеличение от 67%. И постепенно стига 50%, 47%, 42%, 30%, 20%, 15%. Т.е. има стъпаловина увеличение в обратен ред, за да може ниските коефициенти да достигнат и да се увеличат повече, за да може и България, както в страните в Европейския съюз, да получи едно по-прилично съотношение 1:5. Да, няма всъщност този голям дисбаланс, да. И тази голяма разлика, която абсолютно, ни казвате. Абсолютно, но към момента не може да го достигнем. Това, въпреки всичко, на база на тези средства ние направихме едни изчисления, едно преразпределение и тези коефициенти удовлетвориха и голямата част от ректорите, с които сме непрекъснато в разговори. И като казвам ректорите, бързам да кажа, че само с онези 27 ректора, които имат синдикални структури. Има една група ректори, които не обичат синдикатите, отричат нашите намерения да повишаваме доходите. Ами според мен е 4-5, не повече. Те много ясно се дефинират непрекъснато и се виждат през изказвания. А спават ли те вашата работа? А от години. Това, което искате? От години е най-тежкият проблем. И тук е мястото да изкажа една огромна благодарност на Асоциацията на директорите и заместник директорите от училищното образование и лично на господин Диан Стаматов като председател на Асоциацията, които официално ни подкрепиха и бяха с нас от началото на този процес до края. Много сме трогнати от тази така обединяваща ни емоционална интелигентност, защото когато директорите казват, че синдикат Висше образование и наука в КНСБ има правилни действия, за нас това е голям стимул да продължим напред. Важна е връзката, както между средното и висшето образование. Естествено, не веднъж сме говорили по тази тема. Важно да те оценяват отвън. Не ти сам да си даваш някакви оценки. Важно е отвън, защото висшето образование в България се оценява по рейтингова система. Знаете колко са сложени индикаторите там и че бизнесът има водеща роля. Висшето образование се оценява от Национална агенция по акредитация, не само на база на нейните данни, и на база на нейната отговорност към европейските структури, НКОА и ЕКАР. Така че ние имаме много външен поглед върху нашата работа и аз смело защитавам колегите и търся начин да повишиме доходите заедно с екипа на ВОНК НСБ. Професоре, сега е важно тук да уточним нещо за това дали с увеличаването на тези средства и съответно с увеличаването на заплатите за асистентите ще видим повече млади хора, които ще влизат в професията, ще искат да стават асистенти, защото ви чух някъде в едно ваше друго интервю да казвате, че е имало отлив сериозен заради заплатите, заради заплащането. Да, така е. И най-вече заради забавени заплащания, заради забавени предоставени средства от държавата. Знаете, че ние едва през юни месец и получихме парите, които бяха заложени от 1 януари 2024 година. Тези въпросни 39 милиона, които така и не достигаха, защото инфлацията галопира от една страна. От друга страна, това забавене, нали, те идват на купо младче, младите хора се разочароват и търсят други дейности, защото имат семейство, имат дечица. Имат трябва да се издържат, логично, да. Да, и към тях са поставени толкова много задачи. Те, освен че трябва да имат абсолютно
абсолютно пълно учебна натовареност. Към тях се изисква да направят дисертация в рамките на 5 години. Изискват се за годината определен брой публикации, участие в научни форуми, участие в проекти научни. Всичко това срещу една малка сума, каквато беше 1810 лева, чисто, която стига до 1350 лева, няма как да се справят младите хора. И наистина, сега с тази процедура, 2200 млади асистенти ще получат увеличение на заплатите си. Те получиха своето със задна дата от 1 януари на 2100 лева, а сега пак с дата 1 април, защото въпреки, че процесът е малко по-продължителен, все пак и политическата обстановка в държавата е много нестабилна, но ще си получат парите с дата 1 април. И смятаме, че с това ще върнем тези млади хора. Те не се градат толкова лесно. Както чухте, пътят им е много труден, но това е любовта към професията. Искам и се, тъй като отиваме към финала на нашия разговор, но да поговорим малко и за достъпността до образование, до висше образование. Сега наскоро излязоха вече данните за това какви такси ще плащат студентите и докторантите за следващата академична година. Средният размер на годишната такса за обучение на студенти през следващата академична година ще бъде 1010 лева. Средният размер на таксата за кандидатстване е 60 лева. Има ли достатъчно достъпно ли е нашето образование, висше образование? Защото, знаете, преди време говорихме в едно друго правителство, говорихме за това да се отменят таксите за студентите, нещо, до което така и не се стигне. Да. Аз пак ще повторя, че таксите на студентите не са за всички студенти. От 52 професионални направления, в 30 от тях студентите са освободени напълно от такси. Тоест на 100% ги поема държавата. Има една друга група студенти, които сключват договори с работодателски организации и поемат ангажименти, като завършат, защото тази организация им покрива не само таксите и цялата им издръжка по време на обучението, но при изискване 5 години да работят във фирмата, която им е осигурила тези средства. По същият начин и в медицината, за да може да ангажираме младите хора да остават да работят в България. Това е начинът. Поемаш им на 100% обучение с всички такси и издръжки и оттам нататъка ги поемаш и им осигуряваш и работно място, а и те остават тук. Да не се затваря достъпа до образование. Въпросът е, че достъпът до равния достъп до образование е осигурен и в документите на Европейския съюз и в българското законодателство чрез кредитиране. Има групи млади хора, които не искат да имат нито обвързаност с държавата, нито обвързаност с бизнеса за оставане на работа. Те са свободни и предпочитат сами да оправят тези неща, така че тези хора теглят заеми от банките. Тези условия на банките са при облекчени условия и когато започват работа, независимо дали у нас или в чужбина, те възстановяват, като там лихвите са нищожни, а на места дори няма и такива. Благодаря ви, професоре, за този разговор.